Уважаеми пътници, драги сънародници, намираме се на някакво превозно средство на Плитвичките езера. От Стейшън 2 се преместваме към вътрешността на парка. След невероятното начало на деня, който беше последван от невероятната вечер с нощи, където загубихме колата си, днеска загубихме един обектив при инцидент. Изобщо денят ни е тръгнал както вечерта. Уникално и неповторимо, незабравимо. На фона на всички тези неприятни емоции имаме една много хубава, приятна булка, която изглежда добре на фона на началото, с което започнахме обиколката на парка. Тя е съпроводена от своя съпруг, който допреди малко се прехранваше за пореден път днеска. Виждате този младеж с невероятната американска шапка, закупена преди 10 години, без да подозира, че с нея ще направи своята сватбена фотосесия в Хърватска и после в Венеция. Това е Комат. Кажете нещо, ако обичате интервю. Ох, нямам да ми просто как почна деня. Какво невероятно нещо е да остане жената безмолвна още преди да сме започнали. И това без да се намеси мъже. Представям си, или мога само да предполагам как ще се чувства тя и какво ще каже, ако той се намеси. Кажете, мадам, вие нещо за нашите зрители и за архива, когато след време ваши лица ще станат свидетели на този видеорепортаж. Искам да благодаря на всички, че въпреки всичко случило се до тук не падат духом и продължават с шумите и всичко окей. Съдейки по собствената си физика, трябва да ви кажа, че нищо не пада, само мога да става. Така, езерото след малко момент да запази баланса на тия завои, защото това е важно. Да преминем към моето вдъхновение, което искрено се надявам да не пострада на фона на останалите поражения, които претърпяха колата и обектива на колегата. Кажете вие, мадам, нещо. Много съм щастлива, че сме заедно, че сме живи и здрави, това мога да кажа. Да, благодаря за оптимизма, който е във вас. Така, един от най-важните хора на това събитие, освен булката, младоженеца, като необходимо и достатъчно условие да има сватба и фотосесия, това е кума. Кума успя да ни докара живи и здрави до езерата и сега да каже своята тежка дума за архивите за бъдещето поколение. Кажете куме нещо, ако обичате. Това не е сватбената реч, но все пак е важно какво ще кажете. Значи аз ще бъда по-сериозен от всички останали и ще кажа кефиш мъж ти пръд. И така, добре, кратка панорама тук на място, където се намираме. И малко по-късно ще продължим. Ще подходим малко по-сериозно. Добре, чао за сега.